Флагманът на кафе-машините е моделът Moka. Той също е построен върху платформата Lehman Hybrid DHT и е дълъг 4 метра и 88 см, широк 1,96 и висок 1,69. Между осието е 2 метра и 92 см. Автомобилът ще се предлага в две версии – конвенционална и хибридна. И в двата случая бензиновия агрегат е 2-литров с турбомотор, а скоростната кутия е 9-степенна роботизирана.